Здравейте, хора, ние ще играем тази игра. Отвори сега. О, какво прави това? Така. Мога да дам само 4. За доларчета, да. Така. Вече се плачи така. Но имам повече долари, мога да кажа. Ого! Ами. Кано само. Сюда, yes. Така хора. Тук малко ви подмамиха. Да видим стаите сега. Какво може да им добавим? Две легла няма да стигнат. Добре, това ми преща, ама... Така, това се го копирах, после мога ви дам IP-то. Разбира се, който ме гледа и има сървър. И такой има Minecraft. Вие само ми си напишете в коментарите, за аз да не напиша. Тук е много бърнато нещо, честно ви казвам. Обзавеждане, да. Какво мога купим? Така, много по-ефтини, нещо няма много долара. И съм... Кой ляда съм? Кой са най-къв малък ляда съм? Ама такова. Добре. Да ми нещо за обзавеждане. Че клиентите нещо ми се правят. Да, аз на тази игра ще снимам хора. Но няма да сега. Но това е филм, ето така, копиране на този. Но и на вашето да дам спокойно, да вече да ми кликнете тук нещо да ми се съдите, няма да ти се абонирам, ти да ми даде IP-то, много ме кефи IP, сървъра, аз се сетих, но тогава нямах Minecraft и какви ли не още да ти стрънкате. Айде, това трябва да се премести. Чакайте само на голям за да пусна. Клипът пак да повторя ще е 10 минутки. Нито много дълъг, нито много красичък. Нормален си клип. Нали нещо голяма работа, примерно. Може да го направи по-малък, но надявам се да не става така, да няма работа. Още едно легло! Чак сега се сетих. И така направи никого. За какво? Никой само трябва интро. На никой. Вижте тук, трябва като сте натиснали това нещо, натискате ето тук и го купувате.
четеш. Да. Вече имаме ли легалце? Закакваме. О май гад! What? Къде не е леглото му? Ето, имаме си легалцано. Купихме, но... Купили сме, но ни го дава. Къде да отидем? Чакайте малко. Чела. На тебе лего. Чакайте да видим какво ми коства. Да купим жилище. Ама не знам дали тази игра е затегляне. Би трябва да не. 5000! Те луди ли са? Трябва да си дадем всички такива. Не мога да гледам честно ръкам. Вие малко ще поизчакайте. Не мога да гледам. Сега ще му дам всичките. Такъв е живот. Такъв е животът. Такъв е живот. Мога да благодаря в 60. Аз не мога да ги дам, бе. Те луди ли са? Ето, дам една картичка. Една митка. Мале. Мале. Не знам. Може да сме. Не сме. Браво, маме. Аз сега ще спомня. Вау, хора! Бе, виж ги, бе! Погледни ги, бе! Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? До тук ще спре клипа, надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, дайте лайк, за да гледате повече клипове и до скоро!